ето на това те вече качи Алекс да се вози. Това е човека, да. Добре. Каски нещо ще го слагаш или няма? Знам? Няма каска. Няма каска. Айде, качи се. Кога ще го докараш? Кротко, не му давайте. Няма страшно. Не го слушай той квота. Той иска да може да иска чудеса. Леко да му мине рак. Тук качваш се и сядаш и така назад. Колко време трябва да го взимаш? Говорихме 15 минути. 20, максимум 15. Колко и 15 минути ми казах. 20 кинта ми казах. 15 минути. Толкова. Не му мине рака, бе. Виж, това е идеята, не че нещо. Алекс, кръста, хвани го хубаво за кръста, Алекс. Хубаво за... Чай да видим оттам некъде ще мине ли. Дали няма да пресече реката. Продължиха нагоре по път.